скъпи гости, родители и ученици! Българската история и памет има светини, които надживляват превратностите на времето. Светини, които безпрепятствено минават през годините със своята безспорност, събрали в себе си най-доброто и истинско от българския дух. За нас, българите, една от тези светини е Васил Левски. Неговото величие винаги е било повод за нас да се стремим да бъдем достойни негови наследници. И няма да сгреша, ако кажа, че нашето училище, средно общо образователно Васил Левски, доказва вече близо 70 години правото си да носи с гордост това име. Днес се навършват 141 години от гибелта на апостола на свободата. Но България продължава да скърби за своя един син. Жива е традицията на 19 февруари да сведеме глави пред неговата памет, защото изминалите години са съхранили образа му като един от най-светлите в българската история, слял в едно действителност и легенда. В дългия и труден път на българския народ името на дякона се извисява с особена сила. Той е символ на най-светлите въжделения на възрожденския българин. Той е пример и непресъхващ извор на вдъхновение за много поколения. От славното Бесило през 1873 година и до днес. Той преобърна времето и го направи свое, доказвайки пред света, че българинът носи в себе си жаждата за свобода и справедливост. Нека всеки скъпа в сърцето си изкрица от вярата и решителността на този велик българин. Нека го направиме днес. Честит празник, уважаеми колеги! Честит празник, скъпи ученици!